Какво стои зад страховете, какво стои зад блокажите, какво стои зад уж едни такива незначителни случки, които ви карат да отложите включване в нещо, да отложите уж случайно да не идете някъде, там където ще се развиете, там където ще прекрачите границите, там където ще излезете извън рамките на това, в което сте се вкарали. Аз съм Вера от Вера Арт и реших да поговоря за нещо, което преди малко се сблъсквала съм си и преди. Срещаме случайно едно момиче, една млада жена, която трябваше да се включи в четвъртия ми проект Душа. Тя ми писа веднага, че иска да се включи, че ще мине, че ще плати, тъй като тя си е тук от Гоце Делчев. Но какво стана? Тя не можа да мине, не можа да плати, не ми писа и преди малко, вече 2 месеца може би минаха от тогава, аз не я притеснявах. Знаех какво стои за това. Срещнахме случайно и ми каза: извинявай, че не минах, извинявай, че не ти писах, просто така се случи. Едни неща станаха в семейството и аз си казах: виж, знам, спокойно, ти още не си готова. И тя цялата настръхна и казва: защо така настръхвам, когато ми се случват такива неща? Защото нейната душа знае, че е вярно. Тя затова настръхва. При мен също така работи интуицията. Това, което е повече от нас, това, което знае ние за какво сме дошли и какъв е нашия път, но един по-голям страх пречи и блокира това наше чувство. И по този начин реагира тялото й. Защо се случи така, че тя не можа да се включи? Защото тя с включването и в проекта щеше да излезе извън едни рамки, в които се е карала и в които подсъзнанието е сигурно. Какво стои зад страха? Зад страха това е животинския страх, който на мозъка, който всъщност ни пази. Мозъкът е направен така, че да ни пази. Но какво да ни пази? Ние не знаем дори от какво ще ни пази, но непознатото, но новото за нашия мозък е плашещо, е страшно. Ние всъщност не знаем какво може да се случи след като прекрачим границите, след като излезем извън границите, в които сме свикнали, в нашата кошарка, която се движим. За нас може да не е безопасно. Напротив, аз съм го казала и друг път, тази ограда е успеха. За тази ограда това е нещо повече, което нашата душа се стреми, но страха на мозъка, на това животинското начало в нас му казва: не дей, излизаш извън оградката, ти не знаеш какво ще се случи там. А всъщност, когато направиш една крачка по-напред, зад този страх, ще видиш, че всъщност там е възможно да стои нещо много по-голямо, много по-красиво. Нещо, което те е чакало, но ти не си знаел, защото не си смел да го видиш. Ти си се сложил в рамки. Така че ето защо се случва и с това момиче. Просто разбирате ли, нейният страх я блокира и предизвиква такива случки, за да си намери оправдание, защо тя не се е включила. По същия начин, друга позната трябваше да се включи, тя си плати, но остана без глас. Може и да съм го споменала, не знам. Тя остана без глас. Отново това животинското в нея, този страх от непознатото, от това да излезеш извън рамките, в които си се поставил, от безопасността, в която си уж някаква мнима безопасност, е блокирало и тя останала без глас. Аз си направих все пак матрицата на съдбата, тя си беше платила за това, поговорихме си и казах, там се вижда на гърлената чакра кои енергии стоят. И казах: ето това и това стои зад твоя страх и ето защо ти е изчезнал гласа. И това момиче, сега, което говорих, ми казва: аз ще дойда. Аз си казах: ти ще дойдеш, когато си готова, но трябва да направиш първата крачка. А децата покрай майките се разболяват, защото са свързани с майките.
поне до 7 годишна възраст, децата са им в тяхната аура и каквото се случва с майките, то се прехвърля на децата, даже дори и повече те се разболяват. И отново майките си търсят причина. Аз не можах да направя това, защото детето или еди какво си. И винаги нашия мозък търси оправдание за това да не направи нещо ново, защото той не е свикнал на това ново. За него това новото е опасно, то е страшно, то е непознато. Аз съм го казвала писала съм го в такива мои постове, които са ми идвали така спонтанно да ги кажа. Дори там, където сме, на нас да не ни харесва тази ситуация, мозъкът търпи, защото му е познато това нещо. Дори да ни е приятно. Ние това си познаваме. А какво ще се случи извън познатото? Един Бог знае. Може да е хубаво, но нашия мозък ни казва не, а ние сме научени да слушаме мозъка си, а не тялото. И идва време, в което не трябва да слушаме мозъка си, защото той не е създаден за това, колкото и на някой да ми е чудно. Тялото е нашия компас и всичко, което е скрито в нас, тялото може да ни го покаже на къде да тръгнем. И там, където е енергията, където искате да тръгнете, дори с малко страх, там е истинското ни предназначение. Аз защо говоря, когато излезна сега да говоря за матрицата на съдбата, ми идва енергия и говоря и мога много да говоря без умора. Това ме пълни с енергия, това ми харесва да го правя. Това показва, че това е моето предназначение. Поне за сега. Преди е било едно нещо, преди правих бижута, преди правих диадеми красиви, преди правих обеци, но те вече това не ме палеше и в тях не беше тази енергия вложена. А сега влагам енергията си в друго и то си личи. Така че, мили момичета, ако искате да влезнете в проект душа, пети поток, но изпитвате някакъв страх, нещо ви блокира, знайте, че това е за вас. Там вие ще станете по-силни, там ще намерите себе си, но трябва да направите първата крачка. А направите ли първата крачка, запишете ли си при мен, е втората крачка. Да действате. Защото без действие няма промяна. Направили сте една крачка, записали сте се, дали сте парите и си изведнъж някои се скриват и не искат да действат. Втората крачка е да действате. Вярвате на това. Аз, което ви казвам, защото вече са го изпитали доста хора, първо аз съм го изпитала, и действате, за да проверите дали наистина е така. Но аз ви гарантирам, така е. Но трябва да направите крачките. Малко по малко. Това беше от мен. Ако искате, може да се запишете. Тече записването за пети поток, който започва в края на септември. Той е 3-месечен. Ще дам много знания, много неща, които всичките са минали през мен. И ще излезнете след този проект ни нови хора с реализирани мечти и желания. Скоро.